Сигурни спортни прогнози представят. Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! Аз съм Крум Димитров, а вие сте отново с нашия YouTube канал Сигурни спортни прогнози, както и с нашата рубрика Топ прогноза, в която избираме, подготвяме и анализираме един сингъл матч на около 2 коефициента. Преди да преминем и към днешната прогноза, ще ви приканя да дадете един голям палец нагоре и, разбира се, да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качваме нашата топ прогноза. Разбира се, може да ни последвате и в Instagram, където също даваме нашата топ прогноза. Имаме и Facebook група, в която вие може да споделяте прогнозите си с нас. И разбира се, Telegram канала ни, в който показваме нашият поглед на системата Martingale. Линкове към всички социални мрежи ще намерите в описанието. Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! За днес сме решили да анализираме за вас матча от Ла Лига между отборите на Реал Сосиедад и Вилярреал. Отборът от Сосиедад в последните 6 домакински матча има 3 победи, 2 равенства и само една загуба, като са отбелязали поне по 2 гола в тези 6 матча. Домакините са на 11-та позиция с 41 точки, като да стигнат седмото място, като тази позиция се разиграва между цели 6 отбора, които са на 6 точки разлика един от друг. Домакините са завършвали наравно в 8 от последните си 15 срещи, като също така нямат поражение в 8 от последните си 9 домакинства. Гостите от Вилярреал, които са на заветната 14-та позиция с цели 36 точки, играят доста слабо и колебливо на моменти като гост, след като от последните 6 мача имат 3 победи и 3 загуби. Над 70% от мачовете им, в които гостуват, жълтата по водни не е успяла да запази суха мрежа. Именно и за това в момента те са на 14-то място и са на само 2 точки от зоната за изпадане, което говори, че нямат право на грешка. Че в един подобен матч може да очакваме само едно от тези два отбора. Едно голово шоу, изпълнено с красота и испански стил. Прогноз за матча Реал Сосиедад Вилярреал над 2,5 гола в матча на коефициент 1,80 в 365. Благодарим ви отново, че се информирахте заедно с нас коя е най-сигурната прогноза за днес. Поне според нас. Ако това видео ти е харесало, дай един голям палец нагоре и се абонирай за канала ни, за да не изпускаш всяка на нашата топ прогноза. Аз бях Крум Димитров и ми беше изключително приятно.